Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Ето, че европейските избори отминаха. Вече са почти ясни кои ще са представителите на България в Европарламента. За тях малко по-късно ще поговорим. При това няма как да не отбележа задоволството в част от медиите в България, пък и в европейските, които се радват на това, че в крайна сметка, като цяло общата картина е следната, че националистическото цунами не се е случило за сметка на възхода за либералите и зелените. Защо го показвам това? Защото в крайна сметка оказва се, че нищо няма да се промени през следващите 5 години на следващия Европарламент. Няма да наделеят консервативните сили, няма да се залага толкова на християнските ценности, на семейството, а ще продължи добрата стара политика, на която сме свидетели през последните години, а именно в полза на така наречените джендъри, в подкрепа на миграцията, Истанбулска конвенция и така нататък, и така нататък. Тоест, най-вероятно тези важни документи, свързани с пактовете за миграция на ООН, ще получат своето одобрение в следващия състав на Европарламента. Тоест, ще се заделят едни пари за поддръжка на мигранти, които, забележете, трябва да подобрят страните членки на Евросъюза в демографско и икономическо отношение. Така избра Европа. Разбира се, някой сега ще се възмути сигурно и ще каже, да, де, но в Европа не се гласува чак толкова масово и така нататък. Видях много възмутени хора и във Фейсбук, които казват, това не беше моя избор, включително по отношение на българските евродепутати. Видях и хора, които казваха, че няма да гласуват изобщо, защото не подкрепят нито една от партиите. Това няма никакво значение. Евровота вече мина и резултатите са ясни. А това, че някой е решил да не гласува, мислики си, че ще навреди по този начин на партиите, които не харесва, жестоко се е объркал. В крайна сметка, твърдите ядра са гласували. Организирания, корпоративния вод е гласувал. Гласували са и циганските махали. Така че ако някой е решил, че с неучастието си на евровота е саботирал по някакъв начин дадена партия, жестоко се е объркал. Казвам го това, защото пък специално в българския случай оказа се, гледайки статистиката на гласовете, констатирах следния тъжен факт, че двете най-големи партии, ГЕРБ и БСП, заедно, гласовете им заедно, правят с около 100 000 гласа по-малко от тези на ГЕРБ на последните парламентарни избори. ГЕРБ и БСП, общия им резултат е по-малко от този на ГЕРБ на последните парламентарни избори. Разбира се, това не ги касае кой знае колко, защото те ще изпратят своите евродепутати в Брюксел. Страсбург, още там да работят по институциите. Това е. От опцията, казвам го за тези, които, а те не са малко хора, активността избирателната е обидно ниска, наистина. Около 25%. Искам да ви съобща, че оказва се, че не подкрепям никого, са гласували 58 301 човека. Само 58 000 души са гласували, че не подкрепят никого. Останалите са отишли на почивка, за гъби или за каквото са предпочели пред евровота. Хубаво, но аз си спомням, че само до преди година масово българското общество възропта срещу Истанбулската конвенция. Как тя не бива да бъде приемана? Масово българското общество не одобрява миграцията, политиката на Меркел. Масово българското общество, поне според социологически проучвания, не одобрява и санкциите срещу Русия, защото вредят на бизнес. Чудесно, само че тия неща, ако искаш да се променят, трябва да го заявиш със своя глас. Ако пък смяташ, че нито една партия не е твоята и нито една партия не би защитила
твоите интереси и не би се преборила с тези негативни влияния, можеш да гласуваш не подкрепям никого. И аз си представете, примерно 2 милиона гласа не подкрепям никого. Тогава може да се нанесе истински удар върху политическата система. Нали? Масово се говори за удар срещу политическата система. Само с 58 000 гласа не подкрепям никого, това не е нищо. Просто трябваше хората да гласуват на тези избори, евроизбори. Дали да подкрепят някой от партиите или просто да не подкрепят никого. Това е, в крайна сметка, вот. Това е да покажеш отношение към това, което се случва в Европа. Иначе сега отиват почти същите евродепутати в Брюксел и могат да недоволстват хората, но това са фактите. Припомня ви един от фактите на изминалото им пребиваване на тези евродепутати в Брюксел. Докато България се тресеше и гражданите масово недоволстваха срещу Истанбулската конвенция, един от българските евродепутати заяви следното нещо в ефир. Датата е 5 януари 2018 година. Цитирам ви статия от сайта Епицентър. Андрей Ковачев заяви: никой от българските евродепутати не бе против Истанбулската конвенция. Точка. Най-вероятно и занапред ще е така. Но няма на кого да се сърдим. Пак повтарям. Да не отидеш да гласуваш, на никого няма да не вредиш. Никой няма да се трогне. Виждате, че двете най-големи партии, давам ги отново за пример, общият им брой гласове не правят брой гласове на ГЕРБ на последните парламентарни избори. Но въпреки това ще изпратят евродепутати. Въпреки всичко. Въпреки, че вие не харесвате Истанбулската конвенция, пактове за миграция и така нататък, много е вероятно те отново да ги подкрепят под някаква форма на резолюции, решения и така, и тем подобни документи. Това е положението. Който гласува, гласува, който не е, да се замисли в следващите години, когато пак недоволства и възроптава и каза какво правят тия нашите евродепутати, защо се занимават с колко сантиметра е краставицата и колко пола има, да си припомни и да се подсети гласували на последните избори. И ако не е гласувал, няма на кого да се сърди. Повтарям отново, недоволните, които не подкрепят нито една партия, поне от това, което са заявили в бюлетината, са само 58 000 човека. Мислите ли, че е така? Съмнявам се в това. Сега, в следващите минути, до края на предаването, разбира се, ще пусна изявлението на лидера на партия Атака Волен Сидоров, неговия коментар за отминалия евровод. Изключително любопитен коментар. В крайна сметка, неговото мнение е важно и за избирателите на Атака, които гласуваха на последните избори. И въобще за цялата ситуация в България. Имаме още 5 години да си помислим, скъпи приятели, сънародници и вие, уважаеми зрители, дали е редно това, което се случи на последния евровод, масово негласуване. И на кого точно накривихме шапката с това нежелание да заявим нашите предпочитания за бъдещето на Европа. Така, останете с програмата на телевизия Алфа и мнението на лидера на Атака. ВМРО вероятно направиха своята сделка с ГЕРБ и ДПС. Купеният вод е факт. Никой не може да ми излъже, че партията на Красимир Каракачанов е взела този резултат без купен вод. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров в интервю за Нова телевизия. Сидеров припомни, че на 19 ноември 2018 година Ангел Джамбазки изпрати донос до цялата група на Консервативния алианс в Европейския съюз. По думите му, точно като в стила на агентите от Държавна сигурност преди, какъвто доносник е бил и самият лидер на ВМРО Красимир Каракачанов. Според Сидеров, именно този спорен политик, за какъвто го обявява Джамбазки в клеветническото писмо до групата на АКРЕ, в Европейския съюз направи коалиция Обединени патриоти и издигна Каракачанов за президент. Вижте какво каза още Волен Сидеров пред Нова телевизия. Въпрос, който вчера зададе самия Каракачанов в нашия ефир, в живо включване след предварителните резултати, които бяха обявени. Как ще ме погледне Волен Сидеров утре? Аз не виждам какъв е проблемът тук. Как ще го погледне, както и винаги съм го поглеждал. Разбира се, ще му кажа, че трябва да ослабне.
Добре, той обаче задава този въпрос в определен контекст. Мръсотиите, които са били изговорени по негов личен адрес, по адрес на Джамбазки, за атаките, да, в този смисъл. Дори повече, отколкото опонента ви в парламента, ДПС, някога са си позволявали да говорят. Извинете, за какво става дума? Защото аз не чух нито едно конкретно нещо, за което мръсотия е много силна дума. А това е моя интерпретация в случая мръсотия, но казва, че сте нападали лични, има негови никога близки. Никога не съм го нападал, нито него, нито негови близки. Единствено това съм го казвал, че не е лошо да ослабне. А колкото до мръсотия, аз държа в ръцете си една мръсотия, написана от Джамбазки. Може ви я дам на български и на английски. Тя е изпратена до всички членове на консервативния алианс в парламента, Европарламента. И една долна, как да кажем, клевета, мръсотия, донос, точно донос, в стила на тези доноси, които ги пишеха агентите на ДС преди 10 ноември. Аз тогава бях член на дисидентски организации. Каракачал, доколкото знам, е бил доносник на Държавна сигурност. Това излезе официално. Нищо не казвам това. Ако каже пак, че е нападка, значи това е официална информация. Всички знаят, че той е донасил за свои състуденти. Нали? Защото, както се казва в поговорката, на 8 септември си е купил фабрика. Тогава, когато аз бях член на дисидентски антикомунистически организации в България, той е бил сътрудник на Държавна сигурност. Това са фактите. Това не е мръсотия, това не е клевета, не е лъжа, не е нападка. Това са фактите. Фактите също е един от фактите в ръцете ми. Кога е спратено това нещо? Това е, сега ще ви кажа, датировката. Мисля, че 16-та... Мисля, не, 18-та преди... година от 19 ноември. Ето го, може да го заснемете. 19 ноември, 18-та година. И в него, сега забележете, понеже казвате мръсотия, в него се казва, че аз съм спорен политик. Този спорен политик, който съм аз, издигна Каракачанов като кандидат за президент. Този спорен политик, който съм аз, направих така, че да има коалиция Обединени патриоти. Това аз го направих, той го знае много добре. Няма значение кой какво ще каже. И този спорен политик бил спорен, защото защитавал примерно, това, че Крим е руски. Сега, тук при мен, нашите пиари, при нашите сътрудници и колеги, има една флашка, ще ви я дам, ако искате, тя е много кратка, няколко секунди, в която се вижда как господин Джамбазки през 2014 година казва, в студио, телевизионно студио, казва, че Крим е руски. И следващата година, в която вече става евродепутат от КТБ, той казва, че Крим не е руски, а анексиран. На кого да вярваме? На Джамбазки от 14-та или от 15-та? Аз поддържам една и съща линия, тя се знае много добре. И заради това съм спорен според Джамбазки. Той казва, че не трябва да се снимат с мен депутатите, евродепутатите от Консервативния съюз, не трябва да се снимат, защото ще се изложат. В същото време ние се снимахме, направихме цяла кампания. Тук бяхме по цялата страна, той беше до мен. Тоест, ако има някакво лицемерие и някаква некоректност, не я търсете в мен. Ето ви фактите. Същия въпрос задавах вчера и на Кракчем, сега го задавам и на вас. Какво се промени от конгреса на ВМРО, когато всички видяхме, че вие бяхте там, излязохте на трибуната, казахте как всичко е наред, достигнали сте до консенсус, даже вие подкрепяте и Джамбазки да е водач на листата, само и само да се явите заедно на Евровота. Ръкопляскаха ви, всичко беше буквално така. Тогава Валери Симеонов, отбелязвам, го нямаше. Вие бяхте там, но него го нямаше. Точно. Какво така, се случи след това? Много правилно, всички мери бяха там. Това е записано, архивирано. Сега, вчера, съжалявам, но господин Каракачанов, вероятно в еуфорията, смятайки, че постигнал страхотен резултат с купения вод, реши да излъжа и да каже, че общото ни явяване не е по негова вина, напротив. По негова вина и по вина на НФСБ. Аз го казах много ясно и на конгреса на ВМРО. Вие бяхте там, снимахте. Знаете много добре, че аз казах, не претендирам да съм водач на листата, защото това нещо се... с тази манипулация се работеше месеци наред.
Тя се пускаше в употреба. Журналистите ме питаха, ама вярно ли, че се поставили условия. Сега се видя, че аз не съм поставил условия. Не бях водач на листа. И това се видя много ясно. На конгреса на ВМРО аз казах наистина пред цялата аудитория там, че съм готов на всякакви компромиси. Това обаче не беше прието. Аз предложих, но предложението не беше прието. Оттам вече идва факта, че ВМРО вероятно бяха направили вече своята сделка, своята договореност. С кого? Сега ще ме питате. Да. Ами с тези, които управляват. А може би с ДПС, защото аз в тяхната телевизия наблюдавам последните 24 часа как се върти кадър, как гласувахме Доган. Това в никога друга телевизия не го видях. Две неща да уточним. Казахте купения вод на Каракачанов. Имате предвид, че техните гласове да. Са купени и да. Имате ли доказателство за това? И тази сделка с управляващите в какъв контекст? Сделка на среща, какво се очаква? Ами на среща се очаква джамбаски да бъде, как се казва в финансите, джиросан, т.е. подарен, даден на НП, да кажем. Не случайно имаме още един евродепутат в лицето на Радан Кънев. Така че всички да са доволни. Как се пее песента на Зарко, всеки е доволен. Голямата премоция. Купения вод е факт. Той ще бъде доказан, ще бъде, аз не знам дали ще бъде разследван, наказан и санкциониран, но е факт. Защото аз много добре знам как се правят избори, много добре знам какво са евроизбори и никой не може да ме излъжи, че ВМРО е взел този резултат без купен вод. Съжалявам, но това е факт. И големият въпрос, който стои вече на дневен ред още от тази седмица, е как ще продължите да работите заедно. Защото самия Каракачанов каза, че той няма отговор как ще се преглътнат всичките тези така, словесни бухалки, ги нарекох аз, които взаимно си изваждахте периодично, още откакто направихте коалицията Обединени патриоти. Какви бухалки не съм изваждал? Аз... Говоря за абсолютно всички. Редица да. Скандали. Снощи в тази пресконференция, която вие цитирате, Каракачанов не посочи нито един факт, който аз съм го нападал. Аз не съм го нападал по време на цялата кампания. Аз лично не съм го нападал. Това, което излизало за него като общо медийно, публично информиране, това не е мое изобретение. Аз не съм го измислил. Това вероятно намеква в вашата телевизия това. Нашата телевизия е част от медийната среда. Значи в нашата телевизия се казва това, което се казва и други телевизии, във вашата и във всяка друга. Но той не посочва вас, а посочва мен. Защо? Нещо съм укрив. Защо? Защото го направих кандидат за президент, защото направих коалиция, в която ВМРО беше изстреляна като с ракета и никога не можеше да мечтая, че ще има това присъствие в политиката. По-скоро Каракачанов би трябвало така, понеже сега освободиха площад Славейко, тук вече махнаха, един скромен бюст паметник да ми построи и така да по този начин да покаже своята признателност за това, което съм направил за него. Как ще продължите? Ще намерите ли общ език? Общ език за какво? За съвместна работа, за коалиция, за коалиционни дейности, за така осигуряване на стабилност на кабинета като цяло, защото то не е само коалицията Обединени патриоти, а има споразумение с ГЕРБ. Ние имаме споразумение за управлението на общо с трите партии и ГЕРБ. И това споразумение трябва да се спази според мен. А това какво минава през мислите, чувствата или, както казва дядо Вазов, пищеварителната система на някои от моите партньори, това няма никакво значение. Добре, последен въпрос вече. Грешно ли беше решението да се явите по-отделно? Споменахте преди минути, че вината според вас е във ВМРО, но все така, с оглед на резултата, който има Атака, добре. Не е така особено добре. Добър. Вие сте медия, вие сте журналисти. Може да видите, архивирано е. Значи, първо, НФСБ казаха категорично, че с Атака няма се явят на тези избори. Категорично го заявих. Там нататък аз не мога да управя оръжие в челото на Валери Симеонов и да кажа, да, яви се за. Той каза, че няма се яви. След което Каракачанов каза, то тогава аз пък не мога само с Атака. Това беше фактологията. Много ви моля, следвайте фактологията и после коментарите. Това е фактологията. Кой каквото и сега да говори в изборната нощ, след изборната нощ, в часовете
преди и след изборите. Това е фактологията. Аз направих всичко възможно като компромис. НФСБ и ВМРО играеха свои игри. Особено ВМРО, които бяха вече направили своя договор с ГЕРБ и ДПС, така че да си направят резултат, който да ги направи, как да се каже, узурпатори на патриотичната ниша, защото това е стара мечта. Те много отдавна мечтаят да вземат това, което Атака направи. Сега си мисля, че им се сбъдва мечтата. Но ще има и утре. Всеки път има нещо ново, така че да не си мисля, че това, което сега им се струва реалност, се е случило. Ще има утре, следващ ден, последващ ден. Живота е динамик. Очакван ли беше този резултат за вас на Евровота и разочарован ли сте? Резултат? Кое наричате резултат? По-малко от една трета от българите гласувах. Ако това е легитимност, значи тогава всъщност тези избори би трябвало да събудят рефлекса във всяка една партия, всеки един политик, всеки един и парламентарно представен, между другото, човек, да внесем, аз ще бъда инициатор на това, поправки и в избирателен кодекс, и в Конституцията, ако щете. Едни избори да бъдат легитимни само ако са гласували повече от 50% от имащите право на глас, както е за референдум, защото иначе няма смисъл. Иначе става някакъв абсурд. 26% от хората гласуват. Значи, ако няма такова изискване, ми те утре може и трима души да гласуват. Буквално трима души да изберат 750 депутати в Европарламент. Трима човека. Няма ограничение. Просто се замислете за този парадокс и към вашите зрители го казвам. Трима човека в момента в България могат да изберат 17 депутати в Европарламента, а общо взето в цялото европейско пространство могат трима души да изберат на 750 човека. Да разбирам ли, че ниската избирателна активност е обяснението ви за ниския резултат на Атака на евроизборите? Ниската избирателна активност е знак към тези, които управляват, че нещо не е наред. И ако сега започнат да демонстрират победа, триумф, понеже виждам как са надули перките тези, които сега отчитат резултат, значи това е голяма измама. Това е огромна измама, защото всъщност хората удариха един шамар. Българите удариха един шамар на целия политически елит. А на вас? Някой да се обявява за победител, аз се броя също в този елит. Аз казах още вчера, като гласувах, че ние сме вина. Да, ние политиците носим вината за това, че хората не искат да гласуват. Какво да направим, за да се поправи? Това е друг въпрос. Айде да мислим какво да направим, а не да се бием гърдите и да казвам, ето вижте, избирателите показаха, това е вота, какви избиратели, колко с 30-40 хиляди гласа, с 200 хиляди гласа, с 26% от българските избиратели, ти се гордееш. Това не може да бъде гордост. Това е абсурд.